И тези двамата къде са? Той Бруни сега ще дойде, ще мине от тук. Тук къде? Малката отзад. Ето и много им харесвам, че хищ не се занимават един с друг. Ами всеки си гледа неговото място и неговата работа. Браво на Бурун! Той в момента сменя козена на парцали. Обаче вече така е доста по-добре. Ще го доскубя аз днеска. Давам нон-стоп скубя. Един малко изхърбавял такъв заради горещините. Ай, сега ще се оправи само малко да се захлади времето. По-добре да е по-слаби. Чакай сега, лятото. Айде, како? Ще малката въшка къде отзаде. Сладурка, бе. Айде, моите мъчайде. И така. Традицията, нали знаете как е? Бурунката отпреде, грифчето най-отзад. Айде, како?